умра страх, бе. Да видим ден седми. Остават 4 часа. Все още съм undetected. 3. Тук нещо движи, а това дървото. Брат, аз се насирам от дървото. При мен стане мега тъмница, аз нищо не. Да, споко. Чакам луната да изгрева, да стане светло, но... Аз нищо не виждам, немай да мърдам. И сега гледаш около нас. Абсолютно нищо не се вижда по пътя. Окей, вече се вижда. Аз не виждам никъде съм. При мен стана тъмно. Говори, те ще идват, те ще дойдат тичайки между другото. Ще... Не искам да гледам нищо. Чувам ги. Не, това не бяха зомбите. Нещо извика някакъв. Сега, братле, никой не пази хора, изкочат от ни там, някой да се промуши от там, тук ще останем всички. Ние ще ги чуем как ще набиват демидж, бе. Те че викат. Добре, аз нищо не виждам. Спокойно. Чак. Хора, парди ми се, сере ми се. Аз няма да мърдам, аз само ще стрелям. Все още съм undetected. Ден седми, това нарочно ли е направено така по-тъмно да е ви тъпата луна? Ето една още, че не знаеш къде ще ти дойдат. Да, и цялото това време, нали, просто се изчакаш. А ако стане ден 8, какво правим? Оживяхме? Ами след това чакаме още 7 дена и пак не е пак май. Да, но мисълта ми че самата игра е На 7 дена да ти късат задник. 7 дена, 7 нощи, буден аз ще стоя. После в газа си 6 и го навра. Това чакане просто е такава с сипа, да си виж. Съспенс. Защо няма така музика е така, за съспенса? Стига да е. Да е нужно. Без това съм се дал. Да, пред мен има едно дърво и нищо не виждам. Чувате някакви странни звуци, някакви... Добре, че съм с широк анцунг, так пълним да не ми плещи по гъца. Анцунг? Анджунг. Не е ли анджунг? Точно. Сега като се разкръща бате майка ми, ако не влезе стаята, да се чуи какво се случило. Зомбита! Не идвайте! Къде сте? Живее ми се! Чакай то, сега ще стане ден 8 бата и че ни нападнат. Това е заглавието на играта. И оживей 7 дена и на 8 я виж какво става. Зи, старе, ви сте. Сега ще накаш. Не ми себе. Не се сложил памперса и гърдето не е до мен. Чай, че мишката как ми прескача, знаеш колко ще има да вървим? Не правиш до мене, бе, да страме тук. Обикалям, бе, брат. Не дей, не патрулирай, не мърдай просто. Аз патрулирам. Да, ти там да. Направо лечичките ми пушат трепери. Мъчиш потихо, бе. Дай мък. Това е игра на нерви, бе. Буквално в момента е така ми бъркаш. Да, но ако не беше зи, знаеш, че нямаше оживеем и ден. Освен това, ние нямаше да знаем, че на 7-я ден ще дойдат тия щеква. А ти щяхте да стигнете до 7-я ден? Не. Аз не знам как се... Както виждаш, аз само трапим, събирам и това е. Общо взето вие правихте нещата, аз единствено си направих там някакви... Аз правим умиранията. Ето това 118. Живот ни убил. Умре от 2 пъти. 2 пъти умре, ние с тебе. Аз днес. Кога съм умрял втория път, бе? Той горкия се чуи. А тия с тия пиратки още повече ме стресира, че нормално. Остават 15 секунди. Тихо. Повече. Не повече. Чай, че видех 5 накрая и викам 15. Хора, знаете ли какво? Като тия дойдат, аз просто ще лефна. Ма те няма дойдат. Абе не се знае, сериозно ден нищо не се знае. Да, сега 8 ден през деня ватни късат задниците. Мене мишката почна ми забива такова. Тия фастъци ми разцепиха мишката. Видяхте ли времето как забави? 8. 7. От 7. Прескача. 6. Не, това го прави през цялото време. 4.
3, 2, 1. Оцелахме 7 дни. 7 дена. 7 нощи. За какво и тази вечер за цялата ще седиме така, тук ще чекам. Мога да слезем да събираме камъни. След аз ще прекрием. Къде сте букуци, ще ме държа така в напрежение. Зи, нали не... Опа, сензет! Аз съм хънтед. Окей, дойдоха. Откъде? Не знам, някъде са. Хънтед. Да, и аз съм хънтед. И аз съм сенст. Ето ги, виждам ги. През къщата идват. През кое? През къщата. Демек, другите къщи ще проверяваме. Дайте на другата страна първо. Гледайте входа, пичове. Какво вход бе, човек? Аз слизам на стъклата. Зи. Добре, от тази страна няма нищо. Да, те идват само оттам, ама Зи застана на това и мен ме страх. Окей. Аз заставам тук. Къде са? Сега ще се опитват да дойдат. Кой на другата страна аз да стрелям от подуха? Кой по-натам? Не, аз седа на... Стой, аз съм сензет. Мен ме страх да мръдна. Къмте, Не ходи по-наляво. чупиха дърветата, би трябвало да дойдат всеки момент тук. Те могат да се покатерят. Не, би трябвало да дойдат. Оливер, седи по-надясно, да ме стой тук, защото не мога да застрелят. Добре, аз очаквах нещо много по-малко. Входа! What the fuck? Входа, пичове! Зи! Shit! Не, аз ви казах, Аз не знаех, че катерят стълби! Мислих, че не ги катерят! Да, цъкнах спам нирли! Махи се прави, То директно ме гони, брат! Директно ми скача Това на дебеля шест. не иска да умре. Зи! Той иска да ме убие, Зи! Аз си качвам по стълбите! Не ще го стъпи! Зи, просто трябва да им даваме да се качат, ба. Ти пази, аз ще ги стрелям. О, shit! Какво стана? Качвай се. Поливец, жив ли си? Мамо, аз съм на ръба. Ма те къде си бият? Васко, ти пази там. Аз съм долу, не знам по къде се бият бате, ама... Жив ли си, бе? Изморих се. Катарят стълбите, бе. Еко поливеца! Пази го! Какво ме пазите за вътре? Его. То не ме виждате, всички влизат от стълбите, бе. Мене ме е страх. Няма ли някакви бомби, Зи, нещо? Видеха ме! Изтегам се! Има, ама ние нямаме такова... Глей какво ста! Не знам къде. Ето тук отстрани си ме видя. Айде, примамвам ги, изкарвам ги на свет, Зи, трябва отцелете ги. Зи идват. Изкарвам ги на свет, оцелете ги. Васко, я пази зад нас, защото мога ни е бът. Паза. Айде, аз ще ги нокаутирам. Това за спавен. Undetected, аз съм undetected, бе, брат. Но да. Бате, аз кликам undetected ми пише и изведнъж ме гонят, бате. Мама видела. Продължава съм undetected, брат. Чакай, почакай. Аз веднъж ще ги оцелих, си ги стрелям. Как го измреха, бе? Давай 3 моста на хоп, 2. Един че е чот му да би. Гледай са нокъл, това не е, кличко павър. Хората още идват. Юри Билинг, нещо си, сърцето, главата, някой му отоли в главата, сърцето, стрела. Нищо, аре, разсея ги, аре, где седят? Зашеметиха се, аре, бам.
Два места идвам аз. Отидех на трето място, не честно това. Спам нирни. От, директно към тишка. Влизат ли неки? Не знам, долу има ли капани още? Сега ще примамим нещо. Тук. Убийте ги тия тримата, Зи. Ти ли си тук, че трима? Къде бе? Тук. Долу на пътя. Но те са мъртви, бе. Опа, намерих някакви яйца. Не са мъртви, бе, брат. Много каут кличко, бе. Добре, качвай се, какво правиш там? Взех Блуд Крал кит. Ирони. Има на главния вход, знаете. Железно отдаден, но не гарантирам, че ще живее. Въобще няма да оцелееш. Що вътре колко има? Бая. Те стълбите счупили, аз не мога да се качим. Абе, те дойдеха от средата на стълбите, бе. Абе, ние трябваше да счупим стълбите на моста като чът, бе. Трябваше. Те стълбите са дървени, те са счупени, бе. Зи, не ме бутай, Зи! Аз не мога да се качим. Тия си отиват? Така. Не вие ще отиват си. Аз съм навънка, много ме подгонят мен. Не отиват си, изяха си през къщата. Не много да от към мене. Как почнай да ми лагва още по... Така аз не виждам никой. Аз чаках нещо много по-армагедон да бъде. То не беше ли? Умрех 3 пъти. Ама ти... Те верно щупи стълбищата. Ти ли падна, бе? Не, сега ще ги избия. Аз как да се качам? Аз влизам с юмруци тупани, че кличко става. Те затова вече не са могли да се качат догоре. Да. Да тържи кучки. Излизат ли? Аре, избийте ги, бе, кой слезли долу, бе, какво гледаш? Ето ме гони тука, убий го! Не мога да оттеля ти, беги на некъде, беги, не го... И какво, чупиха ми краката, аре, бий ги! Ти не мога да оттелиш, бе! Аре, ще ги изкарам извън тревата, да мога да оттелиш поне. Гледай, ти ми искаш? Не заслужавах аз до време. Аре, че то замахва с песници, умрех. Не мога да смешно ми, не мога да оттеля тревата. Аре, цели тебе крантата ви ушамари ме. Аре, поне са убий. Ама тя мърда. Как ще мърда си? Аз факаре, че ми главата, бе, не мърда, бе. Не мога да смешно ми, не мога да оттеля. Ти не мога да целиш, бе, братче. Ти ма сега с теб, ти на целия препарат. Гледай, тука двама една направо ми влиза. На ръж ми влиза, погледня. Къде си? Тук, тук, пред входа. Виж, замахва ми шамари. В момента те виждам как не стреляш, педерас. Не знам къде е Зи, но... Аз съм на стълбите и чистия. Аз се правя на кличко, но калтирах я целя. Браво. Ти не ми трепари целия мерник, Добре, на главната има... Шит! Щом Зи каза шит, аз мисля си се... Аз съм undetected, бате, аз съм пред тех. Опа, хънта видех. Та не мога да се качи на колата. Поне така ми искаш, да. Обаче почна колата ви, колата! Колата ги колата! Какво колата? Аре, цели ги не мърдат! Не знам къде си. Не знам къде си. Долу на централния ход колата, къде е отдолу, бе, пак. Цели, виж, че будят колата, бе. Бате, колко съм много. Колко съм много, аз не мога да се качим, бате. Аз седим отстрани и пелвам, бате. Аз умрех. Ево, то тича некъв да бел. То некъв да бел. Вземи го оттели, аре. Не мога да гледам ти задника. Ма ми гледай задника. Бегай, ще оттеля. Абе, цели, аре, давай, аре.
Виж, то ме заеба. Това не е за стрек. Аз ще отидем да видим какво стана в стълбите, влизам с тази ключко. А стълбите е много лошо положението. Да, видех. Направим скачам на хънта, бе. Така Бягай шамари. навънка. Бягай. Шамари скучих. Шамари, Бягай да давай. ги стрелям, бе. Давай. Зато ми заби. Поправи. Аз ги източих малко. Ма ти такова и трябваше да излезе само. Какво ще излезем? Те сега ще влезнем и ще излезнем. Аз съм като опитно зайче, бе. Аз тук горе такъв седа, бе. Да, на това ме спана директно пред някаква бабичка, бе. Мене бе страх да и да призича, ще да се качат някакви. Това те няма да се качат, в смисъл след като аз ги държа толкова време. Те стълбите са счупени, а излизам на главния вход. Главния вход. Кой има там? Ми излезни и ще ме видиш. От сега трябва ли да му оттелиш? Не, че се въртим. Тия прави ступани. Колкото толкова. Абе, аз ще съм стъклата, тя стъклата се чупат. Пате, верно 6 часа ще стане и още. Абе, как ти ще ми звъниш, бе? Ти ме умен ли си по това време ми звъниш, бе? Добре, няма нищо на това нашето, което че малко. Кой помага и нази на стълбите? Няма нужда. Има един кролър, мисля. Извика да вика. Ела, зи, ще ти примами мена. Медсестра. Да, я се... Проверя какво има. Нищо няма. И сега как ще се качиме? Ага, разбрах. Ма чакай първо аз. Зи, прикривай ни. Не, ние от стълбите не можем да скочим просто. Те са разбили всичко. Зи, хвърли ни нещо да се качим. Сега ще ви ги направя. Ма какво ще направиш? Аз се бях качил, но паднах. Ох. Беги. Не така. Нищо и така сте. Не, само е там сложи нещо и... Ти ги чупи, повече няма слизам, аз се заклем, няма слизам ни за камъни, ни за нищо. Ако трябва, че ходим с стълбия, басва майка. Искам да я представя къща. А това не е старата къща тук, бе. Не е бил къщата и ни спиха къщата. Абе, вие нещата взехте ли ми? Чом зомби? А, не, той сега ще си седи тук, ело. И какви после разфърчаха пера, бе. Щанта и гол дупе. Играта ми заби. Ох, това е Зи. Браво, бе! Влидвам и умрях. Не бяха аз, ай тия, дето идват от тука. Точно така. Свършиви Армагедон. Не знам как му оцелях. Мене ми заби нещо. Аз съм на маната си. Добре, бе, само на мене ли ми дава да се портна Нирли, ба? Явно да. Оттам ми падна такова с кръв.